Снимаме вече. Добре, сега включваме се от улица Студен кладенец. Тук правихме доста репортажи с господин Румен Бахов. Така, ето показвам какво нещо е улицата. Това е улица Студен кладенец. Вкарвам даже телефон отвънка. Ето вода. Мирише на фекални води. Ето тук този блок, който се вижда тук отсреща. Как живеят хората, не знам. Продължавам, карам. Улицата е в безобразно състояние, както е била винаги. Тук там е позасипва с малко строшен асфалт, но в момента си е в състоянието, което снимахме преди 2 години, после преди още 2 години пак снимахме. Значи 2 пъти сме приели репортаж с господин Румен Бахов и резултатът на общинската администрация на район Витоша и при старите, и при новите е същата. Его е. Виждате в какво състояние. Ето го прословутото Боянско езеро, което винаги го правихме на репортаж. Това е улица Добри Божилов и Студен кладенец. Кръстовището. Сега ще спра. Его е, колата направо си влезна в... Ще слезна, за да покажа какво... Май, то не може да слезна, виж какво е. Гледай, какво става. Тук се снимахме. Ако видите в YouTube репортажите, може да видите за какво става на въпрос. Така, така ще отбия тук лекичко в десно. Улица Добри Божилов, номер 20. Това сега ще покажа и прословутото Боянско езеро, дето го снимаме винаги. Така, днеска сме 24 юли. Температурата на въздуха е около 35 градуса в момента. Подухва лек ветрец, не се усещат, но е 35 градуса. Би трябвало при такива екстремни температури, а и като имаме напред, че предишните дни беше също много горещо, не би трябвало да следва да има в някакви течащи води. Реките пресъхват безводие, но тук на улица Студен кладенец и Добри Божилов, прословутото Боянско езеро си се пълни винаги. Така, ето това е за сега от мене. Ще го изпратя записа на господин Румен Бахов. Надявам се да се активизира и групата на квартал Бояна. И това безхаберие просто да се спре. Това не може да има, това не може да е път. Не може да е... Тук са едни от най-високите данъци в Бояна. Подчертавам, най-високите данъци. Защото се води елитен квартал. Ето навсекъде се строи. Всичко, всяка една свободна полянка вече се построи. Плащат се данъци, такси и така нататък, а да не може да се поддържа един път вече колко години. Това просто е, за мен е безобразие.